Леко продължение от предишното видео. Днеска попаднах на една публикация, харесана 5000 пъти и коментирана около 500-600 пъти. Публикацията беше: другарят Путин каза, че ако напишем "Слава Русия" във Фейсбук и той ще дойде да наоправи, ще свали той правителство и ще върне лева. И отдолу коментарите: да, другарио, да, помагай, само ти можеш да наоправиш. Не знам, човече. Тези хора имат право да гласуват. Тези хора най-вероятно ще отидат да гласуват, за разлика от нас. Обичай си Русия, братко. Бъди си русофил. Обаче, ако толкова лесно те манипулират, то определено имаш огромен проблем. И да кажа нещо на теб, който се каниш да ми напишеш коментар. Не можеш да бъдеш едновременно патриот и русофил. Не можеш да бъдеш едновременно националист и русофил. Това са две напълно изключващи се неща. И тук не става въпрос само за Русия. Не можеш да се наречеш патриот и националист и да обичаш друга държава, да се кланяш и да не даваш да се говори за друга държава. Ако го правиш, просто не си патриот и националист. И това няма нищо лошо в това. Но не се би в гърдите, че си националист, че си някакъв велик патриот и следващия момент вкъщи да имаш повече руски знамена, отколкото български. Да имаш портрети на Путин, на Цола Драгойчева, на Георги Димитров, а да нямаш на Васил Левски, Христо Ботев и така нататък. Или пък да ги имаш. Днеска е бил против Русия. Христо Ботев е бил против Русия. Надявам се, че поне един човек ме е разбрал какво искам да кажа, защото е отчаяващо. Просто има една група Капутин, се казва във Фейсбук. Вижте там за какво става на въпрос, ще разберете, че не ни е проблема в еврото.